Кино по време на коронавирус. Какво се случва с един киносалон по време на епидемията? Много тъжно. Затваря се. Затворено е всичко. Не само киносалона, ние сме и читалище, читалищно кино. Всичко е затворено. Школи, концерти, самодейност. Блокирано. Затворени сгради. Единствено ползваме времето за ремонтни дейности, за освежаване и чисто административна дейност, но спазваме изцяло препоръките, защото няма начин. Какво очаквате в обозримо бъдеще? Все повече се говори за разхлабване на мерките, но като че ли така, нещата в сферата на културата, кина, театри, като че ли ще бъдат едни от последните отворени за посещение обекти? Сякаш да, всеки ден следиме докъде стигат нещата. Не знам и доколко е реално да бъдат отворени, защото тук е затвореното място и може би е по-голяма опасността все пак от заразяване, когато си 2 часа на прожекция. Предполагам, ще бъдат изработени мерки. Сигурни сме, че ще е сред последните места, които ще отворят, но ние сме в абсолютна готовност във всеки един момент да заработим и много ни липсват хората тук. Епидемията даде повод да се заговори за възобновяване на така наречените автокина. Вече има няколко такива идеи. Какво е вашето мнение по тази тема? Чух ги тези идеи. Аз не съм, никога не съм ходила на такова автокино. Нямам точно представа как се случват нещата. Предполагам, че е интересно, романтично, но не вярвам да може много да се доближи до реалния киносалон и до това, което има при нас. Много се говори за, освен за коронавируса, за икономическите последици, които ще предизвика той. И ако се вгледаме в една новинарска емисия, не прави ли така държавата, че говори много повече за икономика, ресторанти, туризъм, а някак си сферата на културата, без значение дали музика, кино, театър, някак си остава по-встрани от целия дебат? Смятам, че много остава в страни от дебата. Културата е сред едни от най-засегнатите сфери. Това няма как. Особено за самодейните артисти, изпълнители. Това е изключително трудно. Когато е затворено, нямаш абсолютно никакви доходи. Има нужда от много подкрепа. Но е много трудно. И за финал, все пак да се опитаме да завършим оптимистично. Как виждате вие развитието и какво е посланието, което отправяте към хората? Да си стоят вкъщи, да издържим още малко, за да може да приключи, защото наистина се вижда, че на този етап има ефект от мерките предвид целия свят, какво се случва. Нека да си постоим още малко вкъщи, после да сме здрави и да се завърнем към културата на 100% и към всякакви културни, образователни дейности, за да може да им се насладим и да е безопасно тогава.